Ти вашия приятел, че... Okay, I want y'all to do this dance now. Hit them for no stop, hey. Ти вашия приятел. Криско, Виц. Целунаха се. Ей сега. Всеки момент. Кой нямат успешен, бе? И аз имам. Тъпа. Аре да качваме при... Да ги залепим. Не, бе, иди. Не си мислите, че само е ти. Толкова добър, че трябва да дарам под съд, така като са накацали на както са. Тия балони ще покажете ти реалността. Удара ми се продава на търг, размяната махти за пети дан на носа. Път съм половин минута от вашата скръп. И правя като че няма след кастата. И качваме клипчето в YouTube.